Здравейте! Днес ще говорим отново за училището, защото много хора ни помолиха. Да, и значи, аз ще кажа 5 добри неща, тя 5 лоши и 5 неща, които ще ви кажа. 5 неща. И други неща ще ви кажа. Първо, виждаш се с приятелите ти. Второ, не се чудиш какво да правиш по цял ден. Трето, не си тъп. Четвърто, виждаш човека, който харесваш. И пето, ходите на екскурзии, което е Най-важното. Да, 5 лоши неща. 5 лоши неща може да са по-малко всъщност, но имаш куп домашни. Нямаш социален живот. Ставаш сутрин много рано. Боли в главата от това. Да, от това най-вече. Когато уроците не ги разбираш, побесняваш. Не дай Боже да се стигне и до хапчета. Добре, и сега да ви кажа нещо. Това, че вие ходите по кафета и си пилеете времето, не значи, че училището е тъпо. Да, аз се прибирам от училище, сядам на компютъра, после ям и си пиша домашните, докато гледам телевизия. И за това не ми харесва училището, защото класната ни е по математика и ме кара да изглеждате добре и интересно. А не като вас да ходите насам-натам, да не изпишете домашните и после да викате училището е много тъпо. Затова стигнете се, защото не училището е тъпо, а вие сте тъпи. И това беше от нас. Чао! И искам само да благодаря на нашата много добра и мила класна ръководителка. Да. И благодаря за всички знания.